Няколко психологически факта, които не знаеш. Мозъкът обича шаблони. Когато нещо не се вписва в очакванията ти, се чувстваш напрегнат. Затова хората често търсят смисъл дори там, където няма. Когато видиш усмивка, мозъкът ти автоматично активира същите мускули. Това повишава нивото на серотонин и ти става по-добре. Хората имат нужда да се чувстват полезни. Когато някой ти поиска помощ, мозъкът ти отделя ендорфини. Затова се чувстваш добре, когато помагаш. Само 7 секунди са нужни, за да си създадеш първото впечатление. Мързелът често е маскиран страх. Не, че не искаш да започнеш, просто подсъзнателно се страхуваш от провал или успех. Колкото повече се опитваш да потиснеш една мисъл, толкова по-силно тя се връща. Това е ефекта на белия мечок. Кажи си, не мисли за белия мечок и познай за какво ще си помислиш.